Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с новото издание на TechBear. Аз съм вашият водещ Ники. И предния път, като казах, че Божо не иска да излиза от студиото, това буквално е така. Той не излиза от него, живее тук в последната седмица две. И на практика той отново днес е с мен. Здравей отново, Божо! Добре дошъл е в TechBear. Здравейте! Аз отново съм Майя. Сега още никой не е разбрал, че не съм Майя. И затова се възползвам <laughs> да мога да наистина да живея в студиото. А, днес ще си поговорим с Боро за някои интересни неща. Това казвам всеки път, ама дали ми е интересно на хората, никой не е коментирал още. Важно, той е на нас е интересно. <laughs> Та, а, път говорихме доста за CES. Днес ще споменем само едно-две неща, които ти хванаха окото от тогава, които излязоха. След това ще минем, а, разбира се, говоряки за телефони, няма как да не минем и да говорим за Samsung. Изненада. Може да си поговорим и за Apple, обаче, след това. Ами, да, няма да се отървете. Ще си поговорим и за Apple малко след това. Да. Боже, CES. Доста неща излязоха на CES, откакто пуснахме предния епизод. Да. Две неща на нас ни хванаха окото. Едното е всъщност нещо много интересно. Мечтава ли си с някой, като играеш игра, да можеш да говориш с другите NPC-та в играта. За тези от вас, които не знаят какво е NPC, това е Non-Playable Character или това са тези хора, които обикалят из света, в който се намирате, без да може да играете като тях или някой да играе като тях. Те имат така предначертан диалог, предначертано нещо, което правят и правят само това. Мечтал съм си, но малко зависи от NPC-то, с което бих искал да си разговарям. Като това е интересен а, нюанс, който ще обсъдим малко след това. Като тук, а, мисля, че имаш предвид а, това, което NVIDIA обявиха. Точно така, да. Като те а, на практика показаха едно демо, което преди няколко години, мисля, също се бяха опитали да направят нещо подобно. скрапнаха го. Сега пак се заиграва с тази идея. М като идеята е, че чрез, чрез а, AI а, можеш да влезеш в играта, както се казва, и със своя собствен глас, с своите собствени реплики, директно да разговаряш с въпросните NPC-та, които са в. А, para te durar no gerar na świat В случая. мисля, че беше а, Cyberpunk а, кафе или суши бар. Но, е, но, а, ме, нещо си там не завърка. Не, да. Беше, да. Но въпросът е, че всъщност през май месец миналата година Nvidia и ComWise се опитаха да покажат същото това нещо, което тогава беше първен погромно, колкото разбрах. Но а, този път са го докарали да е малко по-реалистично. Даже някои хора са го пробвали вече на CES и казват, че всъщност е доста изкуствено и доста роботизирано и доста отново не е кой знае какво, но въпросът е, че е подобрено, чувствително. В смисъл, че вече като си говориш, ти отговарят първо и е, реално имаш, имат идея тези npc та за какво става въпрос. Да, съответно, промълчавам ми коментар, това звучи чудесно, но всъщност зависи от npc то което си говориш. В случая излежда разговорите, които въпросният репортер на Дворче да водил. Не са били кой знае колко интелектуални, колко, кой знае колко суфицирани, но определено това е заявка за страшно много потенциал. А, а между другото, Nvidia съвсем не е случайно, че точно те го правят това, понеже техните чипове в момента са едни от основните, които а, захранват изкуствен интелект в всякакви сфери, не само в гейминг. Да, абсолютно. И по принцип, тук отново споменаваме тази статия на Двърч, която ни попадна, и която четем. Техният репортер това казва, че е впечатлен наистина, въпреки че има чувството на практика, че говори с AI чат-ботове, които са сложени за маските на NPC-та, но каза, че всъщност това е крачка в правилната посока. Представи си за момент а, светлото бъдеще. <laughs> Влизаш, играеш любимата си игра, да кажем, поредния Assassin's Creed, поредния там не знам какво си, който каквото играе, го влече. И сядаш някъде или говориш с някой и всъщност тези промптове, които са, които излизат въпрос с няколко преначертания отговора, от които можеш да избереш, всъщност се превръща в една истинска дискусия, която човекът ти казва нещо, ти му отговаряш с твоите си думи с микрофона и така нататък. Разбира се ще трябва в някакъв момент NPC-то да каже да окей, спираме до тук разговор, защото играта трябва да продължи, но няма безконечна сила, която да поддържа този разговор, но просто представи едно такова в бъдеще и това доближава ли ни все повече и повече от този момент, в който да кажем, че ако ни писаме да си говорим с истински хора, съвсем спокойно можем да го заменим с дигитални такива. Доста хора биха се радвали на такова бъдеще, други може и малко по-малко. Това дали може да се използва неща извън гейминг, със сигурност, за обучения, за тренировки, какво ли не. И можем да заменим хората, а защо не и домашните ни любимци, всъщност. Да, говоряки за домашни любимци, добър преход. А, нека си поговорим малко с другото нещо, което ни хвана окото на, на CES, откакто пуснахме предния епизод. И това е Samsung Boli. Надявам се правилно да го произна... Като бол, бол. Само че с на накрая. Защото е топка. Защото е, буквално е топка, която не е топка, но е топка, защото има колела отдолу, но е топка. С AI. <със <със с AI. С AI. Поредното нещо на CS, което не е, не е AI, но е брандирано AI, защото има нещо AI в него. Има чип. Но има чип. <със> Има чип и това автоматично го прави AI според всичко на CES, което се учи тази година. С две думи, какво прави Samsung Ball който хората казват, че прилича много на BB-8 роботчето от Star Wars. Тук има е свет на кое беше това роботче, защото аз Star Wars не съм гледал. Please don't hate me. но в крайна сметка, какво прави това нещо? Освен, че ти малтретира кучето, докато няма, може да ти пуска климатика, може да ти сваля шторите, може да те стоква, докато тренираш отзад а и също така може да проектира разни неща. От това, което хванах, изпускам ли нещо? М мисля, че може да прави всякакви други неща. Въпросът ми е защо? За защо? защо сам съм искат место да си управлявам сам климатика, дори по в смарт-капацитет. Окей, okay, навън съм, искам да си пусна климатика, за да като се прибира да ми е топло или студено, каквото му харесва. Защо не мога директно да вляза в апа на климатика си, а трябва да вляза в апа на боли, който да каже на климатика ми, че трябва да се пусне. Защото може да напишеш смс на боли и да му кажеш, пусни ми климатика, защото си шефче, че боже. Ти ще се занимаваш да влизаш, да натискаш там приложения, глупости и температури, да се пише един смс, свърши ми го за мен и това е. Виж, ако имаш куче, например, и ако имаш смарт хранилка за куче, която струва повече от кучето. половината апартамент, да, може да кажеш на Боли, ако той, той ти праща снимка, че кучето или котката правят нещо нередно, и ти му казваш, пусни му храна, нали, да еде, и той отива и е казва на хранилката, пусни му храна, с <laughs> да еде. Вместо да кажеш на хранилката, пусни храна на кучето, казваш на Боли да каже на хранилката, пусни храна на на кучето. През това време кучето стои и гледа като луда във ъгъл, защото някакво нещо тича из къщата, нали? то го гони. В същото време обаче не знае какво точно се случва. Много беше сладко, между те 2020 година още пуснаха концепцията за боли и там изглеждаше много приветливо мъничко такова топченце, което се търкаляше почти странно малко, защото при нас съм малко по-голям човек, лесно мога да го настъпа това нещо, да се прибия на него, но много такова готино ти сам го каза преди да почнем запис, като коледна реклама го бях направили тогава. В смисъл, излиза, играе си с кученцето, решава всички проблеми в живота и депресията и накрая се връща и ляга до кученцето и живота е толкова хубав и това ти е новия домашен любимец. И изведнъж излезе само сук на CES тази година с някакъв кютук огромен, <laughs> който нали, се разхожда като някаква прахосмокачка от тези стари тренери нали до тебе. И примерно ти почваш да тренираш и то про проектира. Окей, нали? okay, спираме с, хей, с, хейта, разбира се. А, има, може да правим много полезни неща също. А, аз не, аз съм абсолютно съгласен с абсолютно всичко, което каза и словно с думата сладко. То е сладко или беше сладко преди да стане фритюрник, но... <laughs> Е, това е, това е unique selling proposition, че е сладко, че ще си го вземеш, за да можеш да ти гони кучето и ти да гониш него. Но не за да ти върши работа, което, дали ще проработи или не, може никога да не разберем, защото бум, аз не мисля, че те всъщност дадоха някакъв релиз дейт, нито цена. Тъп, не, съм, не съм сигурен да ти кажа, мисля, че просто казаха ето новата концепция. Ще и пожара, от кога ще излезе, да. А, това, което много ми хареса, е как това нещо голи човека е с цялата къща, примерно там едно момиче тренира, то, показва тренировката тя ляга да прави кореми преси, почва да прожектира горе на, на Тавана. Измислено готино. Един пич влиза в среща и му казва с мен. И то почва да тръчи след него като куче. Само дете му каза с дни. Зима го и го просва на бюрото и казва свържи ме в разговор. И той го връзва в разговор с някой, предполагам, За, колега. Човекът си е забрал телефона да в За, Да, защото не, не може просто да си отвориш лаптопа. И тук идва готиното обаче. Както е проектиран това, което ми прилича на мен, на скайп на стената, а, човека говореше на португалски, примерно нещо такова по-екзотично, и отдолу на живо му превеждаше на английски. Но това не отболи. Така. Първо. Второ той човек от среща, ако няма боли, той ти говори на португалски. Ти му говориш на английски, ти виждаш перфектен английски. Правото отговаряш му на английски, той стои и те гледа умно, нали се сещаш. Но Samsung са помислили за това, както ще си поговорим малко по-късно. Точно така, да. защото ще си говорим за новия Samsung Galaxy S? Не знам какви са. 24, 24, 24 да, сега го погледнах, съжалявам. Не съм толкова запознат с тях, но новият S24, но това след малко. Друго нещо за боли, върнаме малко. Има различни други такива решения. Примерно Анки имаха такъв робот, uh, роли между другото. Сони са правили такъв робот роли преди време. Като цяло имаше едни години, когато всичко, което прилича или се имаше някакви някакво нещо общо с робот, беше по всичките Consumer Electronics да. Шоу, с демота, да. форуми и така нататък. Сега е същото нещо с горе същия тек, същата, същата работа, но само че с AI. Тоест тогава беше интересна хардуерната част, сега е интересна софтуерната част. Споменахме Sony, между другото, се върнем. Те имаха малко по-голям успех с така наречени iBull, кучето, което обикаля около теб, може да танцува, пее, пуска музика, да го галиш, да се търкаля, да се прави на умряло, какво ли още не. Обаче това е съвсем друг сегмент. Смисъл там е за хората, които не искат да занимават с истински домашен любимец, искат да си мислят, че има домашен любимец. Също скромно сума от 3000 долара, разбира се. Той не може пък да ти пуска шторите, климатика, да те гледа докато си се навел и тренираш и разни други такива неща. Така, че... Обаче това за мен е брилянтно. Това, това е някаква нова ниша. Или може би не е нова, но ниша, която сега не е могла да бъде адресирана. Човек, който иска да има домашен любимец, но е алергичен или не иска да му разруши дивана. Едно от двете при възможни причини да не искаш куче. Съответно си купуваш това нещо, което между другото беше доста суфицирано за времето си. Мисля, че новия нови модел гледахме, че изляза в 2015 но нещото отговаря на, в смисъл, реагира на промптове, казваш му седмито сяда, дава лапа, почешеш го, то се, той издава някакъв, показва емоция. Тя ви самията с опашка, да. може да му се скараш, кога, уше уши е направил глупост, го бутнеш по опашката, се сърди, нали е такива неща. И на практика Sony са, са, директно ти казват, искаш нещо кют, взимаш си го, докато само се опитват да ми кажа, че освен, че е кют, е и смарт. Но всъщност, той е смарт по много артифичен начин, по който, който, не ми трябва. Имам ли нужда някой да звъна някой друг човек, имам телефон, имам ли, имам ли нужда някой да нахрани кучето ми вместо мен. Може би, но бих ли платил толкова много пари за това? Може би, в смисъл. Може би. Истината е, че ти ако си човека, на който хранилката на кучето му е смарт, шторите си смарт, имаш безумно глупавия вертикален телевизор на Samsung, който никой няма и никой не ползва. А, им, смарт ти е климатика, Смарт ти е проект. В смисъл всичко ти е смарт у вас. Тук аз ще имам един home, Google Home App. вместо Google. Имаш някакъв хъб. Било то Google, било то на Apple, било то на Alexa, който каквото не го влече. Имаш някакъв хъб, който управлява всичко с гласа ти. Ти дори нямаш нужда да пишеш нещо или да правиш. Нали? Той примерно и с боли, но ни му казваш, че той прави нещо. Обаче в случая нямаш нещо, което те търчи след теб в цялата къща. Просто разхождаш казваш си, или Алекса, или Сири, или там, хей, hey или който, каквото, посни ми шторите, нали, управи ми климатика и всичко става моментално, без нещо да те спъва през това време или да, да се боиш, че го настъпеш или нещо такова. Те за това са го направили като фритюрник, между другото. <съм> <прът, съм> първата версия, аз като я погледнах, се оплашах, първата ми е мисъл беше Боже Господи, това ще го настъпеш и се прибира на него. Но шегата на страна, готино е, поне да. ни показва, че сме тръгнали в, пра, в, една така хубава посока, която бъдещето, където си имаш такива помощници, къщи и така нататък. Да, искам да отбележа, че въпреки, че до сега с Ник само го критикувахме и двамата се прослузихме, като гледахме. как се как се, как се до кученцата, така че. Да, стана ми коледно. Е така. Говорейки за това, даже е в а, новата реклама на, на Боли, много сладко накрая последния кадър как се обръща и е, поглежда концепта първия от 2020, който е, все едно му казва, ти вече отиваш в забвение, аз съм новото ид. Но, да но няма значение. А, добре, за Samsung, нека да говорим за нещо, което всъщност някой от нашите слушатели може би ще си купи някой ден. Защо? Телефонът, новият, Galaxy S24, хейта на страна, натъпкан с AI, типично за Galaxy натъпкан с камери, натъпкан с способности, с окей цена като цяло и с няколко варианта. Имаме S24, S24 Plus и, по ако греша, S24 Ultra също ще има. Ще започват на цени от 800 долара, 1000 долара, 1300 щатски долара съответно и ще са налични, уж поне в щатите, от 31 януари. Може би и в България също в някакъв момент скоро. Има много готи неща. Смисъл, като казваме на тъпкани с AI, означава наистина тъпкани с AI. И то полезен AI да, for да. a change. А не просто блоуера на Samsung класически, където влизаш и си казваш: Господи, този китайски телефон, защо си го взех? но после виждаш, че можеш да изтриеш едната половина от прежината, другата половина не можеш да изтриеш, но все пак се примиряваш и сикваш с това и ги забутваш някъде скрити, ги махаш от десктопа, но в крайна сметка, както казваш боже, наистина този път AI-а е супер useful. има IP68 защита от вода и прах, което е доста готино и ще бъде наличен на световния пазар, поне в България предстои да видим, в черно, лилаво и жълто. Между К... другите... А, мисля, че ще има и сиво също, извинявай. Удрата ще е с титани, което е интересно, защото напомня на а, някои други производители. А, но това е нещо, което по-долните модели нямат. А, и може би е едно от основните нови неща, обаче, като дизайн тази година, защото а, с изключение на материала при утра, иначе можем да кажем, че дизайн е горе същия, като миналата размера година. Е същия... Размер... Размера, е същия, но екранът е малко по-голям, защото безлица са малко по-малки. Mm -hmm. Което е. Yep. Бра, в смисъл, Samsung са доста добри в дисплеите. Това е нещо, което не можем да отречем. Говорейки за AI неща, Uh, освен, че имат с всичките Native AI Power tool които до сега ги имаха Самсунгите, ще имат нови опции, които на мен доста ми допаднаха, ако трябва да съм честен. Circle to search е едната, която <съкък> заграждаш нещо и то директно го праща в Google и ти показва резултати специално за това нещо, било то учила, цвете химикалка, каквото и да е. Което е супер готино. Което е много страшно полезно, полезно. Страшно полезно. Казват, че също така работи добре и не забива, което е доста изненадващо също. И нещо друго, което от доста време го има под една или друга форма про различните телефони, но в случая казват, че вече работи добре и това е Auto Translation, а това, което споменахме по-разно за Boi, сега го казваме и за Samsung Galaxy S24, телефоните ще го имат също. Да, като за да поясним, това е наистина а, говориш с някой, който а, използва друг език и Samsung ai -а, а, в реално време превежда, като дори има опцията да заглушиш а, истинския глас на, ами, за, истинския език на човека, с който разговараш а, и да чуваш, например аз, ако говоря на английски с някой, който говори на китайски, да чувам директно на английски, а той пък да чува директно на китайски, без да си чуваме гласовете един на друг преди това, което е ако наистина е бързо и наистина е точно, а не ползва Google Translate, то това потенциално е доста, доста, доста революционно. Ами към момента поддържа, доколкото разбираме, 13 различни езика. Това въжи и за текстови съобщения, също за SMS, освен за обаждания. Така наречения Transcript Assist позволява да разпишеш, да самаризираш нещо, което казваш и да го превеждаш, което също е за гласови съобщения, не само за обаждания. И също така забележи, можеш тези гласови записи да ги променяш и от към тембър, интонация, тоналност и тем подобни други, за да звучи малко по-професионално. И тук вече отиваме на разговори, които сме водили преди в предаването. Кога губим автентичното, кога се намесваме прекалено много, говорихме за дипфейкс, тук също става с глас и така нататък. Но това може би е друга тема. За мен интересно тук по-скоро е, че това не е първият път, разбира се, когато това се случва, но излиза нов хардуер, а ние си говорим по-скоро за софтуера в него. Mm. По принцип няма нищо лошо, вече в, в, от един момент татък при хардуера може да очакваме само малки стъпки, отколкото скокове, а софтуера е нещо, което потенциално е безгранично, но колко скоро преди повечето други марки, телефони започнат да имат сходни... Може би не толкова добри, най-вероятно са патентолни до голяма степен тези функционалности, но доста близки такива предложения. И дали това трайно може да бъде competitive edge на Samsung? Тук шегата на страна изцяло. Знам, че е, хейта върху Samsung вместо Apple, хахаха и така нататък. Единственото нещо, поради което аз не харесвам Samsung като телефони, говорим специално за телевизорите, другите неща нямам нищо против, е това, че те продължават от ден днешен да си усъкътяват нарочно телефоните за европейския пазар. Деня, в който един стандартен Samsung, който не е утра, излезе в Европа не с Exynos чипсет, а с Snapdragon чипсет, е деня, в който аз ще кажа Evola, и ще спра да хейте Samsung телефоните. Защото докато в Штатите и трите версии на S24 ще излязат за брежи Snapdragon. с Snapdragon 8 трета генерация, в Европа те ще излязат S24 и S24 ще излязат с Exynos чипсет. Докато S24 Ultra, вече е само той с Snapdragon 8 трета генерация. Така че аз това не мога да го преглътна. Защото има разлика. Много хора са опитвали да ме разобедят да казват, няма разлика. Exynos чипсета, Snapdragon чипсета, няма никаква разлика. Не се е притеснявам. Това са глупости. За пореден път се доказва, че Exynos чипсетовете са по-зле с менажирането на батерия, с управление на приложения, с оптимизация на енергия, на, на сила, на на, на... на, на какво ли още не? И, и, за пореден път Samsung излизат и казват, не, в Европейския съюз ние ще сме с Exynos чипове, само най-високия флагман, ако искаш да спореднеш, само той ще е с готиния чип. Това на мен ми е единственият 5 пет пив, единственото дразнение свързано с Samsung. Нищо друго против нямам телефоните. Държал съм телефон Samsung. Жив, си? жив съм, работил съм с телефон Samsung. Не съм притежавал държа да отбележа никога телефон Samsung. Но въпреки това, наистина това... Същност имам два пет пива с тях. Единият е това, че са с Exynos чипсетове и другият е бруталният болтвер, с който идват. Uh -huh. Това са двете неща, които аз не мога да преглътна в никакъв случай. И ако някой ден, казвам ако, Драги слушатели, ако някой ден мина от Apple екосистемата на друг телефон, това по-скоро би бил пиксела, който ревюнахме с Майя предния път, защото за мен наистина е важно това да няма този блоковер, всичко да е сток, всичко да е чистичко и да е изпипано. И което в крайна сметка е една от причините най-вероятно си на iPhone, но да, да потвърдим, че ние не мразим Samsung. Uh -huh. Устройствата са... Uh, както, и, както и тази годишния рейндж, uh, са изключително добри хардуерно, изключително готни хрумки имат и софтуерно, както виждаме. Да. В случая по-скоро се надяваме и другите производители да, да прихванат част от тях. Тук, между другото, е доста интересен, то, то не е нещо ново, то се случва всяка година, но начинът по който се разминават uh, лончовете на iPhone и на Galaxy. Uh, и често, често можеш малко да се зачудиш. Къде е яйцето, кошката, котка, който да, кога да. И това често хората го използват като аргумент в и двете посоки, което е много интересна дискусия винаги. А, но съответно, ще е интересно следващите месеци да видим дали това ще е нещо, което ще остане уникално за Samsung. Или всъщност те просто са първите, които имаха лонч с такива технологии. Нещо, което със сигурност е интересно тук, е откъм зареждането на S24. Имат батерии 4000 и 5000 мАч, съответно S24 и S24 Ultra, докато плюс е с 4900, почти колкото на утрата. Тук има нещо много интересно. От към wireless зареждане ползват Qi зареждане. Вместо Qi 2, което е по-скоро подобно на MagSafe зареждането на айфоните, което е много по-бързо и много по-ефективно отколкото обикновения ЧИ стандарт. Тук ме изненадах. Аз наистина очаквах да са с ЧИ 2 вече, което е по-близо до Максейв технологията, отколкото а, друго. Но ПЪК може да постигне 65% заряд утре и плюс говорим с 30 минути използвайки 45 ватов адаптер. Докато S24 може да достигне 50% зареждане за същото време използвайки 25 вата адаптер, които не идват в кутията. Да, <laughs> разбира се. Да. И за това помага и доста по-подобреното охлаждане на телефона. Като някои кажат за, за какво ти охлаждане на телефон, ами. В момента, в който започнеш да правиш нещо малко по-различно от стандартните активности или да зареждаш бездично, ще знаеш, че всъщност това особено за зареждането е една от основните пречки колко всъщност заряд можеш да вкараш в телефона. Още няколко разлики между самите модели S24 Plus и Ultra са по-големи, разбира се, от стандартния S24. Резолюцията също е по-висока при Plus и при Ultra и трите се обновяват на 120 Hz дисплейте. И разбира се, са малко по-тежки двата по-високи модела. А, също камерите. така, камерите, а, освен камерите между другото, преди това S24 Ultra ще идва и с 1 терабайт сторич. Вече, другите го нямат това. Камерите при S24 получаваш стандартните широка, ултраширока и телефото. Които са съответно 50, 12 и 10 мегапиксела, Те е абсолютно същите при плюс, mm -hmm. докато при ултра, забележете, получавате главна камера 200 мегапиксела, ултра широка 12 мегапиксела, телефото една, която е с uh, оптичен зум 5 пъти при 50 мегапиксела и при 10 мегапиксела е 3 пъти. Като оптичния зум, освен хардуерно, тази година мисля, че има доста подобрение и софтуерно, което да позволява при по-голям оптичен зум а, всъщност да изкара снимка, която е в пъти по-добра от това, което хардуерно би могло да бъде възможно. Също така, само утрата, най-високия клас модел, поддържа новият Wi-Fi 7, който споменахме предния път и има, разбира се, химикалчица, което другите нямат или поддържа химикалчица поне ми те чуха, че обсъдихме Wi-Fi 7 и решиха, че трябва да се да... Слушаха хабера предния път и казаха, трябва да вкараме Wi-Fi 7, няма как. Момчетата го споменаха, така че действаме. Ох, не мога повече, Боже, за Samsung. Дадох всичко от себе да. си. Нека си поговорим за Apple. Аз, се аз, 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 аз гордея с себе си. Тук не знам колко минути си говорим за Samsung. Вече направо целя треперя. Да поговорим малко за Apple. <laughs> и да се, наредят, да се малко нещата в този живот. Колко пари имаш в момента в кретници? Нула, защото нямам кредитна карта. В дебитната няма да дисклозвам. Но далеч, ще далеч недостатъчно за новият Apple Vision Pro headset, който предния път споменахме, че ще излиза в февруари месец. Сега исках да обърнем малко повече внимание на него. С някакво думи, разбира се, няма да навлизаме много в детайли, но вие сте човек, който си има новият Apple Vision Pro, дали с 256 гигабайта сторидж за 3500 долара, дали с 512 за 3700, дали с кромите 1 терабайт за 3900 долара, който колкото може. Обаче после осъзнавате, че вие нямате travel case за Apple Vision Pro, защото искате горзнаст и искате да се похвалите на всички колко сте готини. Съответно давате още 200 долара за него. Тарел обаче ви трябва и допълнителна батерия, за която отново ще дадете 200 долара. Ако сте кьорови като мен, ще дадете и още минимум 100 долара за лещи на цай, с които да слагате вътре. Освен това, живеете с някой. Ти вече си се вкарал и си дал 3500 долара за това чудо, ако нямаш къл, но живееш с някой и твоята половинка иска да ползва също Apple Vision Pro. Купуваш допълнителни уплътнения за 200 долара. Купуваш допълнителни уплътнения на уплътненията за още 29 долара. Съответно, нали, няма как, понеже ти като настроиш един път с Face ID, докато поръчваш своята лента за глава за това нещо, тя не се е настройва няколко пъти, тя е custom made за теб. Струва 100 долара. И понеже custom made за теб, трябва те да направиш custom made и за половинката си още една, което е още 100 долара. И съответно, ако искаш да имаш още едно кабелче зарежда на всеки случай, 30 на долара и още, разбира се, едно зарядно, защото нямаме достатъчно зарядни вече, защото няма вече в кутиите на нищо зарядни, още 40 долара. Колко станаха горе долу? Виж сега, Ники, няма значение колко са. Аз това, което разбрах, поне си записвах, а е, че проблемът, че ще имаш половинка, която няма същата глава като теб и евентуално не довижда, е изцяло твой, а не на Така, и стигнахме до извода, че всъщност тия 3000 и долара станаха 4000 и долара. И да ги закръглим на 5 вика аз е така за хубава кръгла сума. Ами можеш да вземаш още един брик, защото се пак те се губят често. Да. Що да не вземеш още един брик за всеки случай? Още 40 долара е така да закръглим, да кажем. По губи сметки, аз съм завършил четворка по математика, като малко не мога да смятам толкова, но да ги закръглим на 5000 долара ти вече си 5000 долара навътре в това чудо. Купил си го, купил си му кейс, купил си му държач за кейса, купил си му какво ли още не. И се окаже, че половината да приложение да ги почне работят за него. Какво правим? Тук, са някои интересни, интересни теми. Едното е наистина тук дискриминират, ако човек си има половинка. Ако си няма, всъщност му излиза доста по Ефино, което е супер. Но то в принцип така е за повечето неща. Но това е едното, за което дискриминират. Също ако не довиждаш и като цяло показва Интересна тенденция в а, VR, AR сетовете, които допреди години бяха прекалено скъпи, за да може а, масовия потребител да си, да си ги позволи. Сега изведнъж се почна да се появяват неща като Oculus, а, като VR сета на, на Sony, които аха да навлязат в нормалния ценови сегмент. И се появява това нещо, което да. разрушава пазара. Аз не се съмнявам, че ще бъде революционно като технология, но наистина интересна тенденция. Нагоре или надолу ти от цените за такава, ам, такава техника, за да е добра, за да е добра, говорим тук. Ами, виж сега, то по принцип Apple си живеят в някакъв собствен свят, откъм ценообразуване. Говорим. И допълнително този вид техника си е скъп по-скоро някакси, ако решиш да го вземеш, това не трябва. Не мисля, че цената тук ти е определящия фактор. В смисъл, че няма, няма, да се замислиш. Това според мен за човека, който има вече AirPods Max, слушалките, часовника, толкова си навътре и на дебело в екосистемата на Apple, че още ни 5000 долара какво за, за тебе, нищо не са. Па, със сигурност Samsung и не ти тича в краката, нали, ако, си в тази екосистема. но тук нещо друго интересно. Да се върнем малко назад. Набил си вече 5000 долара за това нещо. Вадиш го кутията, разбира се, знаеш, Apple Packaging, е един път. В смисъл, на пръстите, готино като пипаш, отваряш там, те нещата се наместват сами, нещо страшно. Чакай да намеря линка за купона. Слагаш го на очите си и си казваш, е, сега ще гледам любимия си сериал в Netflix. Или любимия си ютубър. Или ще слушам музика в Spotify с новия ми Turbo Headset на Apple, няма да правиш нито едно от тия трите. Защото нито Netflix ще работи за него, нито YouTube ще работи за него, нито Spotify ще работи за него. За сметка на това, пък ако имаш Amazon Prime Video, което не е налично за България, ако имаш Disney+, Plus, което е налично го има, HBO Max или вече Max, те го применуваха, ако имаш там различните пикоки и така нататък, всичко това работи. Обаче, ако искаш да гледаш Netflix, ц. И тук е един много интересен прецедент. Netflix, ти казват, няма да. Не, няма сега пак да работим с Apple Vision Pro. Достатъчно си е я ние на главата в момента с глупостите, които направихме с ограничаването на Household. Няма да работим сега с Apple Vision Pro. И една купчина компании казват, чакай, Netflix няма да работи с Apple Vision Pro, а защо да работи с Apple Vision Pro? И се почва едно масово неработене с Apple Vision Pro. Което на мен ми мирише на флопване на този продукт много бързо <laughs> в близко обозримото бъдеще. Ясно, че идеята, страхът на Netflix тук е, че ще трябва да се конкурират с Apple TV, които между другото най-вероятно ще получиш някакъв subscription безплатно, Скоби, кавички, когато се получиш хедсета и така нататък. Mm -hmm. И просто това е техния начин да се опитат да си задържат клиентите. Mm -hmm. От друга страна, ако си купиш наистина този хедсет и Netflix не работи, Apple TV работи или HBO работи, аз лично като потребител по-скоро бих се отказал от Netflix, отколкото от да, Apple TV, да. от HBO. Нищо, че на практика Apple TV Plus е отвратителна апликация но за това... <рък> друг път. за това друг път. Да. Това друг да. Това път. Тоест, не съм сигурен дали Netflix, Spotify, YouTube и така нататък не се застрелват малко в кръка. YouTube може би не, защото те са малко too big to fail, може би, но Netflix вече не са. И ще е интересно да се ви... Spotify също, между другото. Ние сме no. си говорили, мисля, дори и тук, как вече по стриминг платформите за музика Spotify са губещите. Абсолютно. А всички други са on the rise. Тоест, Интересно ще се, ще се види, не мисля, че продажбите на, на Apple Vision Pro ще са достатъчно големи, че да значимо да имат ефект върху събскрипшените на Netflix все още, но интересно да се види как се не развиват тези неща. Тук дължно сме да отбележим, ще може да гледате Netflix и YouTube, но, не през, браузър. Браузър. но през браузър, защото как работи Vision OS така нареченият? на практика той ще работи с приложенията, които са на iPad версиите. С две думи. Повечето приложения, които имат iPad версия, ще имат и версия за Vision OS и ще работят през iPad версията се, но към Vision OS. Сега, ще може да гледате Netflix през браузъра, ще може да гледате YouTube през браузъра. И също така нещо интересно, мета, според някои репорти, също обмислят да скипнат Vision OS и да си кажат спасявайте се. И Instagram, и Facebook, и WhatsApp и т.н. няма да ни работят за Vision OS. И това е, освен през браузър. Те невероятно ще искат да си изкарат свое. Т.е. Тус, те си имат свое устройство, съответно. Това е техния начин да държат хората в фокус. Интересно е за някои от другите, дали пък а, и чисто към Development задачата не е доста тежка. Предстои, предстои да видим тук имаме потенциала за поредно тапо устройство, което е дисраптив, макар и в пазар, който съществува от доста години, за разлика от както беше смартфона, за разлика от до някъде таблета. А, но първоначалните ревюта наистина са за нещо, което е драстично по-добро от всичко, което сме виждали, така че ще е много интересно да видим дали това А е наистина така и Б на къде ще отида от тук нататък и като качество, но и като цена, защото надеждата, че цената на тази технология ще започне да пада, колкото по масова става. Именно. И, и за да стане масова, тя трябва да стане по-разпознаваема и по-налична, така да го кажем, защото ти в момента, ако искаш да си поръчаш България Vision Pro, това няма да стане скоро. Но може да си поръчаш боли. Може да си поръчаш боли. Не можеш. А, последно за Vision Pro, а, какво идва на него? Когато го включиш, имаш App Store, разбира се, Файл с приложението Freeform за рисуване, Keynote, приложението Mail, Messages, Mindfulness, Apple Music, Notes, Photos, Safari, Settings, Tips и Apple TV, разбира се. Има и други неща инсталирани, но те не са оптимизирани за Vision Pro. Неща от сорта на Books, Календар, Home, Maps, News, Podcasts, Reminder, Shortcuts, Talks и Voice Memo също ги има, но те са по-скоро iPad версиите, които са малко преоблечени за Vision Pro, без да са оптимизирани. Предполагам с това да заключим тук, защото няма да... Не знам. Аз съм малко скептичен за Vision Pro, наистина. Наистина е нещо дисръптив, както каза ти самият. Наистина е нещо вау, доста, но отново малко в стил на Sony, мисля, че избързаха с, с имплементацията и пускането и е малко подранило за времето си това нещо. Но да видим. Аз ще избера съм оптимистичен, но съм съгласен, че не знам дали, дали за времето си, но за пазара си се, със сигурност пред мен е подранил. Говоряки за Apple, <laughs> на бързичко да споменем, а, излезе нещо много интересно от един репорт, без да казваме кой откъде и как, че новият iPhone 16 може би ще има копче за камерата си. Физическо копче, което на някои места казват, че ще е капацитивно ала MacBook Track пада където кликаш, ама то не клика реално е вибрация, която имитира клик. На други места казват, че ще е съвсем физическо си копче, но и в двата случая това копче ще е капацитивно, което означава, че ти ще можеш да си плъзгаш пръста по него, за да зумваш, видиш ли, и да правиш още няколко други неща. Това само го споменаваме, защото все още е доста... Уж ще бъде така, но не се знае все още. И казваме iPhone 16, но не се знае дали ще се казва iPhone 16. И Apple може да свалят предаването на ефир. Така. Но пък това ми напомня на Експерията на Sony, които Експерия Pro и така нататък, които в последно време, Експерия 1, извинявам се, които в последно време, където даже и по-ефтините Експерии си имаха копче, което ще тракаше смело, даже на Експерия единицата имаше полуспусък, Натискаш до средата да фокусира, до долу, като натиснеш снима, не то беше направено специално за фотографии. Това чудо огромно. Но в случая Apple за първ път от много-много години вкарват нов бутон в е, телефоните си. В смисъл, втория нов бутон е това, който вкарват в телефоните си от много години. Това е интересен тренд, принцип. Смисъл, виждаме го и при при колите също доста. Имаше един период, в който всички маха физическите копчета, физическите да. крани, всичко е, всичко е LED дисплей, всичко е капацитивно, всичко е с тъч и така нататък. Даже ни определени а, коли, които няма да назоваваме, няма тъчки за мигачите, но пък изведнъж започнаха да се връщат, понеже осъзнаха, че всъщност на хората им е удобно да могат да като шофират, да докоснат нещо физическо и така да си увеличат климатика или радиото това може би до някъде става е като тенденция и при, и потребителските устройства. го, видяхме го при маковете, маха се копчета, F function бутоните и така нататък те се върнаха. Сега тук добавяме копчета обратно. Да видим, интересно ще да. е. е цикличен. Новите макове, новите мак нямат този white bar, който имаха touch bar горе да. предните, вече си се върнаха обратно. А, истината е, че, как да кажа, както да казваме, това е второто ново копче, което вкарват Apple, което на мен ми е много странно, защото на 15-ките нали, вкараха екшън бутон, Не. който може да прекото каквото искаш общо. Заето и сега вкарват ново копче, което те вместо да минават към... Все ще имаш една визия, циркулираш в интернета на iPhone, където няма нищо, нищо отвън, абсолютно всичко е само с тъч и така нататък, Те вкарват още копчета. Но да видим, да видим и въобще дали ще е така, в крайна сметка това са само слухове от уж разни репорти, ама да видим. Удобни са, копчета са удобни, харесваме копчета, дайте ни още копчета. Копчетата да кликат, няма какво да се вържим и това е нашият маймунски мозък, казва бога когато натиснаш на копче и то направи штрак, така че колкото повече копчета, толкова по-добре. Говорейки за штрак, опитах се, извинявам се, наистина опитах се, Амазон за тези от вас, които не знаят, се опитват от едно известно време, от 17 месеца, ако трябва да сме по-точни, да купат iRobot. Сега, тези от вас, които не знаят, това, не е фил... робот, това не е филма или книга. а, Робот или книгата, франчайз или както искате, това е фирмата, която произвежда Румба. Пръксмокачките роботи. И всъщност Amazon преди 17 месеца каза, окей, ние ще купим iRobot за 1,7 милиарда долара. И Европейския съюз казва, ха, ха не, няма да ги купите, защото според Европейския съюз това е нелоялна конкуренция и съответно те няма да им разрешат да, да купат това нещо или поне към момента. Интересното е, че Европейската комисия е задала 14 февруари като дедлайн за финално решение и всъщност те казват, че главно ще се гласува против придобиването на iRobot от Amazon, защото казва, че е противо там равен компетишън на компаниите и така нататък. За мен е интересна избора на компания, която там да купят. Също е избора на Европейската комисия, точно този acquisition да спрат на фона на доста други, които позволиха. За да дефинираме какъв точно е проблем, защото може да не става ясно това, което казахме до сега. Предснението на Европейската комисия е следното. Amazon купува тази които произвеждат румба. Съответно, Амазон почват да бутат брутално много румби в Амазон, вместо всичките другите хиляди производители на умни прохосмокачки. И според Европейската комисия, това не е файн. От всичко това може да сечеш кой страда най-много. Румба, румба, абсолютно. Румбите и робот страдат най-много, защото откакто се случва всичко това, те безотказно стават все по-зле и по-зле, защото първо, че уволняват адски много хора в последно време за, поради някакви реструктурирания. Освен това, те вече са с едни 200 милиона долара задлъжнели. И на всичкото отгоре, освен, че вече са уволнили едни 200 и колко човека, 300, акциите им паднат драстично. И са паднали драстично. Една една трета са в момента, отколкото са били когато през юли месец са обявили от Амазон, че ще ги купат. в момента струват едва 20 долара. Те са искали да ги купят за 60. А те са искали да, да, да. да ги купат за 60. Така че единственото нещо, което страда от всичко това е същност iRobot и аз лично се надявам да се приключи с цялата тая глупост и просто или Европейската комисия да каже да може или не, не може. Те и от Амазон не са представили документи на време пред Европейската комисия въобще и те не си дават зор въобще това нещо да случи и се надявам просто това приключи, защото накрая ще пострада просто един производител на пръхосмокачки роботи, които всъщност се водят еталона за пръхосмокачки роботи, които се водят най-добрите в сферата към ден днешен и дали не можем да загубим един производител в крайна сметка, който произвежда един качествен продукт заради бюрокращина. Да, очевидно те са те притеснението, че не само, че ще са най-качествените, но ще имат и най-силния distribution метод, но в крайна сметка наистина а, доста, доста, голяма част от тези като са били обявени точно в деня, когато е била обявена изделката, което за мен сочи за някаква преднамерност и връзка, т.е. iRobot реструктурират именно защото биват купени от Amazon. В момента тази сделка е блокирана, тези хора са Улицата и бизнесът им може би обаче не е толкова ефективен, ако беше част от Амазон. Наистина, просто, место да помогнат на пазара, може би всъщност комисията случая пречи на него. Да се надяваме, че по какъвто и начин да протече това решение, макар че в момента възници на колени повече в отказ на тази сделка, ако откажат, дано да се върнат обратно ай робот без, в безупречно състояние, да си се справят или ако случайно по някаква причина разрешат на Amazon да продължат с сделката, да я купат и там със сигурност вече ще се оправят без, <laughs> нали, без, чуденки. Да, и важното е, че позволиха на Microsoft да купят Blizzard за 80 милиарда. Но това са други неща. Ние не ни позволяваме, на други не. Да живее демокрацията. Та, драги слушатели, благодарим ви много. Мислям да приключваме тук. Благодаря отново и на Божо, че беше с нас и днес. Благодарим ви отново, че бяхте с нас. Както винаги, не забравяйте да коментирате. Наистина ни показва вас. Наистина ни е важно какво мислите. Как беше. Вашето обаждане е важно за нас. Разговорът се записва. И разбира се, както винаги, бъдете и следващия път с Техабер, за да си имате Хабер. Чао от нас.